Демократична България отчита решението на Продължаваме промяната да се яви самостоятелно на предстоящите избори като грешка. Според дясната коалиция, формацията на Кирил Петков и Асен Василев така има по-малък шанс да стане първа политическа сила. Математически, че ако бяхме заедно, шансът да получим, да ни бъде връчен първият мандат е абсолютно сигурен, което би дало възможност да създаде правителство на реформаторските сили. Сега в тази ситуация този шанс е силно поставен под въпрос и силите на реставрацията вероятно ще са много доволни от това решение. Според социолога Петър Петров обаче решението на Продължаваме промяната се базира не просто на математика, но и на идеология. 2 плюс 2 предизборно почти никога не е равно на 4 съдизборно. Когато, както може да се види от коалициите на националните партии. Демократична България в някакъв смисъл вече има някакво ядро от избиратели. Доколкото Продължаваме промяната като нов политически субект, все още търси и все още намира себе си на много различни места. Нали? Може да видим, че примерно най-голям отлив от Продължаваме промяната има от левите избиратели. Такова обединение би ги, как кажа, би им задало някакви граници. Всъщност двете формации са много близки идеологически. Това показва политическия компас на Ивайло Динев, който позиционира българските партии на база на техните програми. Политологът си обяснява решението на Продължаваме промяната да се яви самостоятелно на изборите с желанието на Кирил Петков и Асен Василев да привлекат по-широк спектър от избиратели, от тези в собственият им дясно-либертарен сегмент. Те се опитват да се изградат имиджа на центристка партия, за да привлекат разочаровани избиратели от левия спектър, които са периферията на БСП. Изстранявайки от една доста ясно по-изразена идеологическо-либерална формация като Демократична България, те рискуваха да загубят голяма част от периферията, която имаха от предишните избори. Оказва се, че идеологическият сегмент, заеман от Продължаваме промяната, е по-малък от амбициите на лидерите Петков и Василев. Затова те компенсират с центристка риторика, смята Ивайло Динев.